Да, казвай. Мисля, че ще си взема пуро. Ей, Денис, да умреш дано. Опа. Изчакай, че нещо ми се бъгна, не. Все пак трябва да почвам много клифа, Ти нямаш фрапс. Така ли Дани, фрапс ли имаме, бе? Дани, той има ли фрапс? Имам фрапс. YouTube акаунт. Да. Оф, ти снимаш ли, бе? Да, много ми си написал, че ще снимаш. Аз килнах някакъв. Не, просто отидох сега да си изпия лекарствата. Help me! Ники, стига сме скарли вече, стига сте затваряли. Извинявай. И знаеш, просто нещо ми стана смешно. Оно! Баси хака, ни дари, къде си? Чакай, спирай клифа и почваме наново. Хора, арте в другия клип, де че правиме да говорим с нещо като диалог. Ники, аз съм Аз Чакай, те съм видях. Антония. Ники. Ники, вечер добре си, бе. Добре съм. Ето и данката. Не, той е АФК. АФК, човек. Бързо, дръжте го. Заклещахме го. Аз ще го килна го. Абе, Ники, ти ли го килна? Сори. Дръжте го този. Аз ще поема в гръб. Къде бе, Славак? Help me, ще умра. Хора, ги идвам, дръжте се. Аре бе, Денис, ко те бъгва? Ще го килна. Килна го. Не си. Дани, бе. Не, някакъв русплейнк ма килнал, бе. Ай, майка ти. Не, Дани са найс. Дани, Да, аз съм зад тебе, не ма килвай. Аз фърлих на някакъв почвенка за огненост. Кил. Або ще ма килна тя. Ники, аз съм спокойно, аз съм тук спокойно. О, не, как стана и се съживи, бе? Те не знам. Как? Ники, чел, аз бягам. Денис, то бега живее. Ще килна някакъв, ще килна това. И то ще го килна. Бе, майка цела, бе. Бати! Уби го, май! Къде си? Касълчо! Там Ще умреш! Касълчо, майко, уби ме! Ники, дейтнат си. Да. Аз трепа всеки, май. Сега ставаме тук. Мама. Ти къде се завря? А някой свърли плошанка. И ти ли си такъв като е, бе, Ники? Да. Мамо, един е долу. Ще ме убие. Аз съм при тебе спокойно. Няма да те Пускай убие. спринта. Ама аз нямам... Ти трябва да има... Майко, бегай. Нагоре, по стъпалата. Ники, чао. От кои? Дани! Овса грозна! Кой килва Ники това е? Сега ще видиш който иде. Малко кило. Бягай. Чакай, бе! Дани! Искаш...
се абонира. Дай, майк! Не! Какво килна, бе? Аз ставам асасин. Чувате ли, хора? Дани, аре да му учи 75-то е така. Искаш ли? Да не стана... Да не стара... Помагам ти, Дани, помагам ти. Ще ма килне, Дани. Майко, бе. Килната, бягам. Help me, please. Идвайте бързо. Бързи, кучета, идвайте, бе. Няма. Някой крещи като женичка. Твоята. Ники,